Господи, ние признаваме върховенството на Твоите истини. Ти знаеш най-добре за нас. Така че и тази вечер ние се смиряваме в ум, в сърце, в душа, в тяло и се покланяме на Тебе в дух и истина. Ние приемаме истините на Твоето слово и те молим дай ни онзи дух, с който те са написани, така че да можем да ги приложим и да дадем плод за Твоя слава. Всичко това се моли в името на Исуса Христа, нашия Господ. Амин. Амин. Миналата неделя разсъждава върху един пасаж от посланието на апостол Яков, трета глава. Пасаж, в който се говори за силата на езика и как от нашата уста, чрез думи, ние понякога се оприличаваме на извор, от който извира или сладка вода, или горчива вода. Днес бих искал да ви прочета. Още един фрагмент от същото послание същата глава, с която завършва главата, с оговорката, че всъщност, когато апостол Яков е пишел, той не е пишел с идея, че текста, който е написал, писмото, което е написал, ще бъде разделено на глави и на стихове. Това се прави много по-късно, в средновековието, и то с цел да се подпомогне изучаването на този свещен текст. Но отново, хората, които са разделили свещените текстове на глави и на стихове, все пак са го направили с някакво усещане за текста и са го разграфили на теми. Темата, в която искам да влезем е темата за мъдростта. Тази вечер би искал да ви говоря за мъдростта, която слиза отгоре. Мъдростта, която слиза отгоре. Текста се намира в посланието на апостол Яков, 3 глава, чита ви от 13 до. 18 стих включително. Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите дела чрез добрия си живот с крутостта на мъдростта. Но ако имате в сърцето си горчива завист и крамолничество, не дейте се хвали, та да, да се лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Защото където има завист и крамолничество, там и има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, преди всичко е чиста, после е миролюбива, кротка, омолима, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна, нелицемерна, а плодът на правдата се сее с мир от миротворците. Амин. Както казахме, предходният текст, контекста в който са изречени тези думи, са свързани с говоренето и това, че всъщност един от основните начини, по които човек се грешава, е чрез неразумно говорене. Апостолът твърди, че този, който е способен да овладе езика си, е способен да овладее цялото тяло, като всъщност прави много примери, привежда много примери с това как всъщност езика е уж привидно малко нещо, но всъщност на него е подвластно цялото тяло, пътя на човека, живота на човека и така нататък. И всъщност той призовава към едно разбиране за това, че всъщност по начина по който ние можем да въвеждаме себе си в проблеми чрез говоренето си и да изкривяваме пътя си, така можем да ходим в истина, като говориме божествени истини както на Бога в молитва, когато благославяме в молитва обикновено, така и на онези, които са около нас. Сега мислите по естествен начин продължават. Отново става въпрос за някакъв тип говорене, за някакъв тип размишление и всъщност темата се сменява, сменя от начина по който говориме към начина по който мислиме и начина по който се отнасяме към хората в нашия живот, независимо дали са вярващи или не. Като Апостол Яков ни дава да разбереме, че Божият човек трябва да е мъдър човек, но отново мъдър по стандарти, наложени от Бога. Използвам отново една много важна мисъл като отправна точка, за да ни помогне в нашите разсъждения, а именно това, че Библията Стар и Нов Завет е написана от информирани хора за информирани хора. Апостол Яков предполага, че хората, на които пише, са добре запознати с древните свещени текстове, на които той се опира директно или индиректно, чрез цитати или чрез индиректни препратки. И че всъщност има някои неща, които са базисни, както за писателя, така и за а, читателя. Има някои неща, които не е нужно да бъдат обяснявани. Но проблема, който ние имаме, първо е това, че ние стоиме на 2000 а, години отстояние от този текст. И е, отдавна сме загубили представа за това коя е тая обща платформа, на която стои както писателя, така и читателя, и кои са у нея неща, които той приема за даденост, че неговата аудитория знае и не е нужно да ги изяснява. Следващото нещо, което е проблем за нас, е това, че ние сме езическа култура. Ние сме представители на езическа култура и независимо, че нашите деди са се обърнали към християнската вяра преди повече от хилядолетие, все пак ние сме дива маслина. Ние сме прибавени към ствола на, на питомната маслина, но отново много от нас не си дават сметка какво означава това. Ние не просто черпиме живот от тая маслина, от, от а, а, народа на заветите, наречени Израел, от който произхожда по плът и нашия Господ. Но отново, за да се разбере един текст, било то старозаветен или нозаветен, до някаква степен ние трябва да се опитаме да а, разшифроваме онези термини, които са ясни както за писател, така и за читател, за да извлечеме значението му. Максимално. Какво има в предвид и защо всъщност го казвам това нещо? А, за да разбереме какво всъщност има в предвид апостол Яков, трябва първо да, да имаме съгласие по отношение на това, на това какво е мъдрост. Вижте, има, има термини, има думи, които много често се употребяват, за които обаче ние не си даваме значение, че пътуват във времето и те първо в различните култури се употребяват по различен начин, а след това се изменят във времето. Не можем да сме сигурни, че когато апостол Яков говори за мъдрост, той има в предвид точно това, което ние имаме в предвид. Нали? Или поне за да сме сигурни, трябва да си го гарантираме, трябва да го осигуриме. Как? Чрез изследване. Когато Яков говори за мъдростта, той със сигурност се опира на вече съществуваща традиция преди него. Знаете, че в Библията, в Стария Завет, по-точно, което е било Библията на Яков, Uh, вече е имало традиция на мъдрост. Традицията на мъдростта се заключава в няколко книги. Това са книгите Притчи, Еклесиаст, Йов и това е. Това са каноничните книги, които са наречени книги на мъдрост. Книги на мъдрост са е имали почти всички древни uh, Цивилизации, култури, религии и така нататък. Като се започне от шумеро която ние познаваме като най-древна цивилизация, която ни оставила доста текстове, написани на Клиновиден шрифт, след това минем през Вавилонската, която е наследник на шумеро това е на изток от Израел. След това, ако отидем на север в Персия, в Асирия, в Сирия, в Ханаанската земя или отидем на Запад в друга, не по-малко древна очомерската цивилизация, египетска цивилизация, ще разберете, че всички тези култури и религии са оставили книги на мъдрост и неща, които самите те наричат притчи. В това отношение Израел не прави разлика. В писането на мъдрости. Но след малко ще, ще ви въведа в идеята за това, как представата на Израел за мъдростта и за книгите на мъдрост до някаква степен се разграничава и критикува съществуващата мъдрост на народите. Евреите по някакъв начин преосмислят мъдростта на народите и написват текстове, в които те твърдят, че. Мъдростта, която те предлагат на, на Израел като текст на поклонниците на Бога, е истинската мъдрост. Защото в този текст вече разбрахме, че става въпрос за поне два вида мъдрост, от които човек може да зависи, които да определят светогледа му, да, да, да определят а, начина му на живот и на отношение към всичко. Нека започна от там. Като цяло, мъдростта е знание което е приложено в разнообразните ситуации на живота и то винаги работи в полза на човек. Отново ще го повторя. Сега това е мой синтез, не съм го прочел някъде. А, моето разбиране за библейската мъдрост. Мъдростта е знание, което винаги е приложено в разнообразните ситуации на живота и винаги работи в полза на човека. Мъдростта е знание което обаче е приложено в най-различни ситуации и в течение на времето, когато хората са го прилагали в една или друга ситуация, са разбрали, че това е нещото, което работи в полза на човека. Забележете как започва първата, как започва втората притча а, от книгата Притчи, която е, а, така да се каже, сърцето на традицията на мъдрост в Библията. А, баща на която традиция е а, мъдрия Соломон, за който Библията ни казва, че е бил най-мъдрия цар и най-мъдрия човек, който е бил толкова мъдър, че всъщност всички околни а, царе са решили, че тяхната мъдрост не е достатъчно мъдра и са се стичали в Ерусалим за да се учат от Соломон. За да се учат на, на, на справедливост, за да се учат на, на разбиране, на знание, за да се учат на а, какви ли не неща, които Бог му дава по откровение. Всъщност, а, понякога мъдростта, която ние намираме в околните, в околните култури, в околните цивилизации, в древните истории, дори в хората, които живеят около нас, които по някакъв начин са приложили знания в различни ситуации са видяли, че това е нещото, което работи, и ни го дават като готова рецепта. Всъщност, аз. А, а, Направих препратка към началото а, на Притчи. Там се казва, слушай си неполката на баща си, не презирай а, съвета на майка си, нека да ти кажа, не ходи там, не прави това, ако искаш да бъдеш мъдър, а, заложи на това. И всъщност в цялата книга на Притчи имаме едни полезни съвети на родител към дете или на прародител към дете, не е задължително това да е майка или баща винаги. А, които имат достатъчен житейски опит и които са разбрали какво работи и какво не работи за човека. И кое е добро не само за, чов... за отделния човек, а за цялото човечество. Защото мъдростта винаги е в търсене на универсални истини. Забележете, днес ние живеем в едно в една история от в една отсечка от историята, в която хората търсят това, което работи за тях. И вече сме стигнали до един момент, в който хората казват: Абе, това работи за тебе, но на мен не, за мен не работи. Нали? До такава степен се опитаме да опитваме да валидираме или да зачетеме отделния индивид, уникалността на всеки, уникалната ситуация на всеки, че ние вече започваме да се размиваме а, в едно нещо, което философите наричат релативизъм относителност. Това, че работи за тебе, не го превръща в универсална истина. Аз го приемам като истина за тебе, уважаваме, толерираме, но не е задължително ти да ми го вменяваш за истина. В същото време, мъдростта приема, че има абсолютни истини. Абсолютни истини, които работят за всички хора. Но вижте кой, коя е основата мъдростта да вярва това нещо. Мъдреците да вярват това нещо. Тук, между другото, Яков, апостол Яков, ни говори като древен мъдрец, който осмислял мъдростта на древния Израел вече през призмата на своята християнска вяра. Та Яков, който а, е мъдрец, вероятно изхожда от едно много просто положение, което винаги е фундамент на, на, на традицията на мъдростта. Бог е мъдър творец. Той мъдро е устроил творението си и всъщност онова, което мъдростта прави, е да констатира начина, по който нещата функционират. Та всъщност, мъдреца не открива топлата вода. Мъдреца не измисля, мъдреца не е творец. Модел, а, мъдреца е умел наблюдател, който старателно изследва начините, по които Бог е устроил живота. Защо, например, книгата на Еклесиаст, макар че тя не е особено е оптимистична книга, е считана за книга на мъдрост? Ами защото Еклесиаст, проповедника, който е живея в Иерусалим, казва от самото начало на своите читатели, че той си е поставил за цел да изследва пътищата на мъдростта и да направи разграничение между мъдростта и глупостта. Нали? И оттам нататък започват едни умозаключения за това как човек трябва да работи, как трябва да живее с жената на младостта си, как трябва да се отнася към близките си, дали да трупа богатства, дали има смисъл да, да си поставя високи цели. Говори за живота, говори за смърта и за всичко помежду им. Нали? Между началото и края. Говори за времената, които човек трябва да. Да разпознава за сезоните от живота, говори за компанията, която трябва да търси в живота си и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но като цяло, целта на мъдрия човек е да констатира закономерности, принципи, закони, които действат в Божието творение, които Бог е заложил. Нали? И стана ден и стана утро ден първи. Така започва Библията в първа глава от Битие. И стана ден. И, и стана вечер, и стана утро, ден втори. И стана вечер, и стана а, утро, ден трети. Всъщност, Библията от самото начало ни дава да разбереме, че има определени закономерности. И ако човек е мъдър, той просто ще ги възприеме за себе си и ще се впише в това, което Бог е създал като закономерност. Всъщност, мъдреца е човека, който изследва живота, който наблюдава начините, по които а, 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 Бог е устроил света и винаги търси онова, което е в полза на всички хора универсалните истини. Та в книгата Причи никога няма да чуете Господ казва така или Господ казва онака. А, а, книгите на мъдрост не са пророческа литература. Там мъдреца не твърди, че има пряка връзка с Господа и че нещо му се е открило по свръхестествен начин, чрез видение, съновидение или директно пророческо говорене. Но той, въпреки това, има усещането, че понеже е свързан с Бога, понеже търси лицето на Бога, Неговата вътрешна интуиция и Неговата логика, Неговия разум не се, не се отделя от Божия разум. И че когато между човека и Бога има връзка, Разума на човека е способен да осъзнае как Бог е устроил нещата и кое е правилно за човеците. Респективно, това ще помогне на, на човека да направи правилните избори в живота. На този етап от време, може би това, което ви казвам е много общо, нали? Нека да го сведа към по-конкретни неща. Според текста, който ви преведох, преведох прочетох а, от Яков, има две мъдрости. Или има две. Два типа знания, които приложени в разнообразните а, ситуации на живота, могат да помогнат на човека. Но тези две мъдрости или тези, а, а, тези два типа знания се събират по различен начин и имат различна посока. Едната мъдрост, за която говори Яков, е мъдростта, която слиза отгоре. Това е казано два пъти в краткия фрагмент, който ви прочетох. Мъдрост, която слиза отгоре. Има друга мъдрост обаче, която също е наречена мъдрост, а не безумие. Както да кажем в книгата на Еклесиаст и в книгата на притчи: имаме мъдрост и безумие. И имаме мъдрия разумния и безумния или глупецът, те са противопоставени. Тук обаче няма противопоставяне между мъдрост и глупост, а между две мъдрости. Тоест, между два типа знания, които приложени в различните ситуации на живота, подпомагат живота на човека които човека възприема като универсална или лична истина, на които може да заложи картата на живота си. Та едната е, която слиза отгоре. Другата обаче е земна, животинска и бесовска. Следователно, ако едната слиза отгоре, другата идва отдолу. И ако човека стои на земята, той стои между две сили, и, и, и два типа знания, които идват и, и а, а, те са поток на информация в, разнообразна, в разнообразна, разнообразни посоки. Между другото, всички ние, които а, живеем в а, 21 век, всички, които сте тук, вече знаете, че във въздуха, дали ние го усещаме или не, има потоци от информация, от всякаква информация. Тук навсякъде, ако си свържете. А, Телефона и а, се опитате да се свържете с безжичен рутер, ще разберете, че има поне 20, 20 а, а, адреса на, на рутери, които са предаватели на информация. Те а, или я излъчват, или я приемат. Те приемат и излъчват. А, нали? И всъщност това са потоци на информация. В същото време, около нас, ей, тук в един периметър от 100 метра, със сигурност има 10 телевизора, със сигурност има 10 радиоприемника, със сигурност има 10 компютъра. Това са все, а, все а, уреди, които използват някакъв тип а, а, потоци на информация, които са във въздух. Така че, около нас постоянно минават всякакви потоци от информация и сега въпросът е такъв. В какъв поток сме включени? Нали? Не дали има информация, а в какъв поток сме включени? Всички ние си, сме си избрали, имаме договор с някакъв снабдител на информация. Нали? Едни са в Теленор, други са в Viva.com, трети са в Мобилтел, различни оператори даваш, дават още едно и също нещо. По същия начин Яков казва, че има два източника на информация, в които човек може да се включи. Единият източник, един е рутер, ако така можем да кажем, изпраща сигнала отгоре. С информация, с която той ни снабдява. Това е мъдростта, която идва отгоре. Сиреч, знание, което приложено в разнообразните житейски ситуации, може да помогне на човека. Но по същото време, докато отгоре надолу се, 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 се спуска информация, която човек не е задължително да е включен, има друг рутер, който е а, изграден от земята, който Яков нарича а, земен животински бесовски, който също изпраща някакви сигнали, които човек ако улови и им повярва и се включи в тях, ако ги приложи в разнообразните житейски ситуации, това знание може да му помогне. И това отново а, Яков нарича мъдрост. Нека да се опитам да ви разшифровам текста по начина, по който би го чел един човек в първи век. Казах ви, че текстовете, свещените текстове са написани от информирани хора за информирани хора. И има много неща, които не се обясняват. Така. Първо, думата мъдрост. До нея като добавим отгоре. След това до нея като добавим от земята. След това като до нея добавиме животинска и бесовска и изведнъж това стават парчета на един пъзел, който знаете ли, коя картина ни подрежда? Битие втора глава. Идеята за това, че когато Бог сътворява човека, създава едемска градина, която насажда на изток, засела го в нея и го задължава да я обработви, да я пази и му дава едно условие. Да не яде от дървото на познание на добро и зло. Защото в момента в който яде от дървото на познание на добро и зло, той непременно ще умре. Евреите са знаели, че този текст не е написан просто за да информира хората какво се е случило в началото на историята. Uh, нито е написано за това да ни каже, че ние си патиме, защото нашия пра-пра-пра-пра, умножете пра, пра, го на колкото пъти трябва, родител Адам е съгрешил и сега ние сме потърпевшите. Защото сме били включени в неговото грехопадение, тъй като съгрешавайки, той въвежда смъртта и греха в света и оттам нататък, раждайки се вече в грехопадналия свят, ние сме в такава ситуация. Евреите са знаели, че отвъд това, което този разказ ни информира, случва се в зората на историята, тази история има за цел да разшифрова ситуацията на всеки човек, когато и да е било в историята на човечеството. Всъщност, тази, тази история е пъзела на духовната картина, в която се намира всеки човек. Пак казвам, това не изключва. Информация за, слуши, за случилото си. Но отново в Божествената мъдрост, Божествената премъдрост Бог е създал текстовете така, че те хем да говорят за нещо минало, хем това минало да има отношение към настоящето. И не само настоящето на един, двама или трима, а на всички живи, когато и да е било в историята. Това може да го направи само Бог. И в този смисъл, писанието, текстовете на писанието винаги имат както хоризонтален смисъл, който се отнася за историческите периоди и кога нещо се е случило в историята, което стои далеч от нас, но и вертикален смисъл в който някакси, чрез някакъв разказ за история, случило се в далечното минало, имаме разрез на духовната реалност. Евреите много добре са го знаели. И читателите на Яков са разбирали за какво говори той. Защото думичките, които той им дава, са ключови думи, чрез които те са разбирали, че са информирани за това каква е духовната реалност, описана в Битие 2 глава. Та всъщност, ако трябва да разшифровам тази история, написана в Битие 2 глава, трябва да кажем следното. В градината имало два рутера, които са били два източника на информация. И тази информация е помагала на човека да организира живота си по два различни начина. И двата, и, и двата рутера, казах се, източници на информация. Така. В Битие втора глава няма да ви чета текста, тъй като това е текст, който сте го чели стотици пъти, вярвам. Вярвам и повечето от вас могат да го преразкажат а, с доста детайли. Знаете следното. Господ казва така, да не едеш от дървото на какво? На добро и зло? На? дървото е какво? Надаване на, на знание. Ключе е знание, приятели. Интересно е всъщност, че средновековните художници са мислили, че ключа към дървото е какъв е плода. Сладък ли е, кисел ли е, горчив ли е, солен ли е, захаросен ли е, червив ли е, ябълка ли е, круша ли е, банан ли е. Това няма никакво значение. Въпросът е, че този плод, т.е. това дърво дава знание. Това е ключа. И всъщност, ако ние не разбереме, че тук имаме някаква идея с, а, с въпроса откъде човек черпи знание и че това всъщност е смисъл на написването на тази история, можем леко да се плъзнем така и а, ще, ще създадеме от този разказ една а, хубава картина за детска библия. Голите Адам и Ева. Дървото с ябълката и змията, която се спуска отгоре и казва, Ева, виж колко е хубава ябълката. Така. Не пише нищо за ябълки, нито за круши, които са в градината, пише за плод. Но този плод е плод на даване на познание. И всъщност, в момента в който Адам и Ева откъсват и ядат от забранения плод, те получават отровното знание, което този плод или това дърво им дава. Тоест, в момента в който те се закачват за този поток на информация, за този поток на знание, те организират живота си по един нов начин. Първо те стават независими от Бога. Нали? Те вече имат знания, които могат да прилагат в разнообразните ситуации на живота и това да работи в тяхна полза. Но това е тяхната преценка. Нали? Това е тяхната преценка. Бог обаче казва, че в момента, в който те се включат в този поток на информация, това знание, което ще получат, моментално ще ги убие. Апостол Яков говори, че а, конкурентният поток на информация на онзи, който идва отгоре, на мъдростта, която слиза отгоре, е мъдростта, която е каква? Земна, животинска, бесовска. Така, ето ви три неща, които древния а, а, читател, заедно с писателя, свързват с Едемската градина. Дървото на познаване на добро и зло е било дърво. С какви сокове се е хранило то? С сокове от земята. Тоест, тук имаме идеята, че знанието, което човек придобива, е знание, което идва от земята. Нали? така. Кой мотивира Ева да откъсне първо от плода? Едно животно, не пише в лечуго, най-хитрото измежду всички животни. И това беше змията. И всъщност, в този контекст, змията е представена като най-хитрата, защото нейните мотиви не са чисти. Така. А пък се казва, че Божията мъдрост е първо, чиста. Което ни дава да разбереме, че ако си направим една таблица, веднага ще видим контраст. Значи, ако Божията мъдрост, която слиза отгоре, е чиста, то мъдростта, която идва от земята, е каква? Нечиста. Тя е животинска. Така. Имаме животно, което идва и казва Яш. Яш. Бог не иска да ядеш, защото знае, че в момента в който ядеш, ти непременно ще станеш като Него. И това моментално възбужда от човека желанието да бъде като Бога. Да разбере какво ли е това да бъдеш като Бога. Да бъдеш като Бога, знаете ли какво значи? Да вземеш решение и да поемеш отговорност за Него. Това е да си като Бог. Но в същото време, когато вземеш решение да разбереш, че някой твое решение. Ще са добри и ще са в полза на теб и на околните, но други няма да са добри. В неделя направих такава а, препратка. Очите на човека се отварят, той познава доброто и злото, Бог идва в градината и казва така. Човек стана като един от нас. Да познава добро и зло. Това е текст Божий, Бог въхновен текст. Всъщност от, този, всъщност от този момент нататъка човека ще е способен самостойно, без да се консултира с Бога, без да, да мисли дали това е добро или зло в ума на Бога, да взима решения, да ги окачествява като добри и зли и да поема отговорност за последствията. Но разликата между Бога и човека е следната че когато Бог разбере, че определено негово действие е зло за човека, той има силата да каже, няма да го направя. Докато човека не може да се въздържи. Защото злото е по-силно от него. Колко пъти ви се е случвало да окачествите нещо като зло, обаче въпреки това да тръгнете напред, да си струшите главата, да струшите главата на ближния, с ясното съзнание, че това е зло. Но и ясното съзнание, че сте абсолютно безсилни пред това зло. Да сте чели края на седма глава на римляни, в което апостол Павел казва така, знание за доброто имам, но сила нямам да го върша. Казва, в мене има един принцип, който действа в плътта ми и казва, искам да направя добро, но злото, което е в мене, ме изпреварва. Кой ще помогне на мен човек? Кой ще ме избави от тялото на тая смърт? С други думи, Апостол Павел констатира, че той има разбиране за добро и зло. Но злото някак си е по-силно в избора. Има нещо, което компулсивно ни кара да извършваме зло, пряко разбирането си, че това е зло. Ето е разликата между нас и Бога. И така, човека позна какво е да правиш неща, които могат да се окачествят като добро и зло, но позна, че той е напълно безсилен да се изправи пред злото, което сам създава. Затова Бог казва, човече, в момента в който ти ядеш от това, ти умираш. Защо? Защото то ще те отрови. Ти си неспособен да го понесеш. Ти не си достатъчно зрял, за да го разбираш това нещо. Да, ти ще станеш като мене. Но проблема е, че не можеш да действаш като мене. Ти ще разбираш като мене, ще окачествяваш като мене, но няма да можеш да се държиш като мене, защото аз мога да се овладея. Аз мога да кажа не на всяко зло, което наричам зло. Нали? И всъщност ние това нещо постоянно го виждаме в Стария Завет. Понякога Бог е наранявал народа си, заветния си народ, към който той има много високи стандарти. Но много често идва и казва... Да те разрушали, да те направили като съдом, да те направили като гомор, да те унищожали. Няма да го направя. Сърцето ми дълбоко се обръща в мене. Има един текст в Малките пророци на Мересио, прекрасен текст, който казва, Сърцето ми дълбоко се обърна в мене, пак ще ти покажа милост. Ето това е Бог. Той вижда, че определено негово действие може да нарани и, и да каже, по закон трябва да го направя. Не, ще приложа благодат. Няма да, няма да ги нараня. Нещо, което човек е абсолютно неспособен да направи. И в един момент ние се оказваме в ръцете на собственото зло, което мислим и което прилагаме на практика, което в разнообразните ситуации на живота не ни помага. В градината се прокрадва едно животно, което е по-мъдро и по-хитро от всички животни. Обаче, всички ние сме достатъчно големи, за да знаем, че змиите не говорят и никога не са говорили, нито някога ще проговорят. Добре, да каква в този разказ пък изведнъж, имаме една змия, която говори. Тук пак цитирам мисълта на една от моите а, така, любими учители, а, професори по богословие, библистика, които са ми помогнали така да оформя до голяма степен моето разбиране за Библията, за Бога и така нататък, тя казва така: Когато ме попитат дали аз наистина вярвам в говорещи зми, аз обикновено казвам: не вярвам в говорещи зми, но вярвам в това, което казват. Така че, а, разказа в битие така е конструиран, че ние всъщност да регистрираме, че тук не става само въпрос за живот. Тук става въпрос за сила, която е представена чрез животното в тази история. И че всъщност гласа на змията не е змийски глас, защото змиите не говорят. В християнската традиция обикновено се приема, че това е сатана. Макар, че нямаме никакво библейско доказателство, че това е така. Сега. Нека да ви дам 5 секунди да си сверите Библията с конкорданса в главата и да видим дали това не е така. Пак казвам, някак, няма никакво библейско свидетелство, черно на бяло разписано. Сега, а, алегорични, а, подсказващи смисли може би. Така, може би. Обаче, няма нито един текст, който ясно да казва, че змията в градината е, била, е бил сатана. Или сатаната в женски род, както македонците казват. Има само един текст, приятели, който е в 12 глава на Откровението, където се говори за оная старовременна змия, който е Сатана, клеветник на братите. Но, ако сте забелязали, в Откровение 12 глава нямаме змииче в градината. Имаме седмоглав червен змей. И ако там се говори за древната змия, там не става про за змията, която се появява в градината а става просто едно митологично същество, което е, се е вярвало, че е живело във водата, в бездната, което обиталище на силите на хаоса, което е многоглава змия. Вземете си конкордансите в къщи, след тая проповед, напишете името левиатан или змея, и ще разберете, че пророците, особено пророк Исаия, говори неколкократно за една змия, която плува в морето, която е многоглава, чиято, чието глави Бог е разсякал Чрез меча Господен. На друго място тази змия се появява с името Раав и тълкователите на Стария Завет твърдят, че всъщност Левиатан и Раав са мъжко и женско водно чудовище, което е тип ламя, тип многоглав змей, които символизират древното разбиране на хората за силите на хаоса. Пак ви казвам, древните хора са си имали свой различен от нашия религиозен език и а, ако, ако не направиме усилие да ги разбереме, както те не ни разбират нас, така и ние няма да ги разбереме тях. Това ще се получи. Се получи разминаване. И тогава всъщност ние на този текст ще му припишеме друго значение. Но да се върна към текста. Християните са приели, че това е сатана. Окей, аз нямам против да е така. Един ден, когато, а, когато застанем на съд и когато ние ще съдим ангелите, първият въпрос, който ще се дам на Сатана преди да го осъдя, е това. Ти ли беше в градината? Така. Евреите обаче със сигурност знаят, че това същество, което е наречено змия, е духовно същество и те са по-склонни да, да, да считат, че това е бяс, че това е нечист дух. А, нечистите духове са нещо, което много често срещаме дори в Новия Завет. Стария Завет само се констатира, че има такива. И, и всъщност има множество забрани евреите да се допитват до зли духове или нечисти духове. В Новия Завет обаче се оказва, че тия нечисти духове могат да бъдат в хора и те могат да говорят през устата на човек. Между другото, няма нито един текст. В Библията, който да ни казва, че Сатана може да се вселява в човек и да говори през човек. Може се казва, че той е изпълнил сърцето на Юда и го е тласнал да предаде Господа. Нали? Такова нещо може да се каже. Но никъде няма черно на бяло текст разписан, който да казва, че Сатана може да се вселява в човека и да говори през устата на човека. Това обаче е способност на бесовете, на нечистите духове, които евреите наричат духовете на земята. Защо? Защото са затворени някъде в земята или обикалят около земята и търсят в кого да се вселят. И когато се вселят в някой, се оказва, че те могат да говорят през него. През устата му. В Евангелието има десетки такива текстове, даже не е нужно да ви давам препратка. Най-драматичният текст, в който демони говорят през устата на човек, е текста за освобождаването на човека, изпълнен с легион бесове, в гадаринската земя. Сега, гадаринската земя е място, на което живеят прасета. 2000 прасета. Нечисти живот. Защо са там те 2000 прасета? Ами защото това е селище на римски войници. Гарнизон. И там се изхранват хора с винско месо. Така, това моментално ни дава да разберем, че има присъствие на култ, на култ, че има присъствие на езически религии и нормално това е свърталище на бесове които след като влизат в прасетата по своя молба, забележете, тук имаме проява на милост от Исус към прасетата, тя обаче е временна, защото съда още не е дошъл. Нали? Те ще бъдат съдени на големия съд окончателно. За сега съда им е отложен. Те само са изхвърлени в прасетата, а прасетата какво правят? Цъмбур във водата. Сега тук ви превеждам от едно към друго място, но ви правя една шевица от а, кунци, ако щете, които са различни лайт мотиви в Библията. Така. Евреите знаят, че дървото на познание на добро и зло представляват земното знание, което човека сам събира в опита си. Те също знаят, че помощник на човека да започне сам да събира познание, откъсвайки се от Бога, е животинския принцип, който действа човек. Да се наяде, да се размножи и да му е меко. Животните превръщат смисъл на своя живот. Изхранването си, разплода си и това да има къде е на сенчица, така да се опънат, след като се изяли или ближния си, или нещо, което става за ядене. Има животински принципи в, в, човека, които могат да задвижат живота му. Човека е гръбначно, човека е млекопитаещо, човека споделя общи принципи Са животните. Има животинска природа в човека и тя може да задвижи живота му. Кога? Когато някой бяс се появи от някъде и му каже, ти си животно, оправяй се сам. Та всъщност, Гласа на змията, откъсването на плода, на плода от познание на добро и зло е свързване с онзи източник на информация, който първо е земен, второ е животински, трето е бесовски. И в този смисъл евреите са вярвали, че всички езически религии берат плодове от дървото на познание на добро и зло сиреч. Земна мъдрост, която е животинска, защото осъзнава животинските принципи, които де, действат в света, но и на всичко отгоре са подпомогнати от нечисти сили. И така. Яков ни казва, че има друга мъдрост, която слиза отгоре и тя също, като земната мъдрост, би трябвало да бъде разпозната по плодовете си. По начина по който се осъществява света, по плода, който самата тая мъдрост ражда в света. Мъдростта, която слиза отгоре, всъщност е мъдростта, която е олицетворена в дървото на живота, поставено в центъра на градината, до което първоначално на човека му е било дадено достъп. Всъщност, ние разбираме, че за разлика от всички останали дървета, това е дървото, което е дарявало вечен живот на човек. Нали? И в момента, в който човека съгрешава, достъп до дървото, достъп до дървото му е забранен, сложени са два херовима с огнен меч, да не би човека да се върне. Защо? Защото ако той се върне съгрешил и яде от дървото на живота, той продължава да живее вечно, без да умира в грехопадение. Тоест, Бог няма как да го поправи. Но за да ни поправи, Бог ни отсича, Пътя към дървото на живота, за да може да умрем в грехопадението си и в смъртта ни да ни преправи. И в този смисъл, смъртта е дар от Бога. Защо? Защото тя ни връща към Него. Защото тя създава ситуация, в която Той може да ни поправи. Но отново да се върна към идеята за това, какво е дървото на живота. Ами вижте, дървото на живота е също толкова поз... източник на познание, колкото дървото на познаване на добро и зло. Това е вред, са го знаели и не е било нужно да се вкара в свещен текст. Някой ще ми каже, ма чакай сега. Аз вярвам на текстове, не на твоите интерпретации. Всъщност, в тази притча се казва, че има два начина човек да се оправи в живота, в общи линии. Единият начин е като наблюдава как живота си протича, като например прави прогнози на пазара, продава, купува, купува в зависимост от това какъв ще бъде съвета на неговия брокер, на неговия дилър, на неговия съветник, да кажем. Но има друг начин човек да се справи в ситуациите с живота. Когато е близо до Бога и когато по силата на своята близост с Бога успее да, да разбере божествените истини за себе си. Та всъщност в книгата Причи навсякъде ни се говори за това, че а, който, който, придобие мъдрост е истински богат. И че всъщност златото и среброто идват в резултат на придобиване на мъдрост. Но отново, на божествена мъдрост. На оная мъдрост, която идва отгоре. И така, когато евреите в първи век са четяли Битие втора глава, те са знаели, че дървото на живот е всъщност мъдрост, която слиза отгоре. И че всъщност плодовете, които са а, плодове на това дърво, са даровете на Бога, а, даров, дарове на знание, дар на мъдрост, която, която приложена в различните ситуации на живота, могат да помогнат на човека. Нека да ви прочита този текст. Причи 3 глава 13-18 Така. Блажен онзи човек, който е намерил мъдрост и човек, който е придобил разум, защото търговията с нея е по-изгодна от търговията с сребро и печалбата от нея по-скъпа от чисто злато. Тя е по-скъпа от безценни камъни и нищо, което би пожелал ти, не се сравнява с нея. Дългоденствие е в десницата й и в левицата й е богатство и слава. Пътищата е си и са приятни и всичките й пътеки мир. Тя е дърво на живот за тези, които я прегръщат и блаженни са онези, които я държат. Така. Мисля, че мъдрост, дърво и мир ви трябва моментално да ви дадат да разберете какво Яков има в предвид, когато казва, че мъдростта, която слиза отгоре е чиста, тя е кротка, тя е миролюбива, тя е състрадателна, тя е съчувствена, тя е нелицеприятна и така нататък. Това са все синоними на едно и също нещо. Това, че всъщност Божествената мъдрост, която идва отгоре, винаги установява хармония. Първо в личния живот, на този, който я приема, след това в живота на онези, които имат пряка връзка с него. И разбира се, не на последно място, мъдростта, която идва отгоре, която прави човека здрав, разумен, трезвомислещ, правещ правилни избори, който живее в хармония със себе си, не на последно място, му дава способността да се обогати и да придобие всичко онова, което, има, което желаят невярващите хора. Значи в този текст се казва, тя е по-скъпа от всичко, което можеш да придобиеш. Защо? Защото чрез нея придобиеш всичко, което е скъпо. И тук в този текст мъдростта е наречена дърво на живота. Така че, а, когато Яков пише, пише за мъдростта, която слиза отгоре, той моментално ни праща в градината. И ни дава да разбереме, че ние сме винаги като Адам, който стои пред двете дървета и трябва да направи избора си, възоснова на какво знание да вземе решение в живота. Независимо за какво става въпрос. Та всъщност вярващия човек, който търси Бога, който търси Божията воля трябва да развива една близост с Бога, която го прави способен да улави ума на Бога. Мъдреците ни не дават никакви техники, чрез които да, да разпознаем Божията воля. Те по-скоро твърдят, че ако ако човек е близо до Бога, божествената мъдрост някак си му се дава като дар. Без да се пъне, без да се мъчи, тя просто ражда плода си в него. Тя винаги стич, се стича отгоре надолу и като благодатен дъжд се дава на онези, които се молят, на онези, които търсят Бога. Тя е следствие, тя е резултат, тя е плод на едно а, търсене на Бога, на един стремеж човека да, да, човека да живее благочестиво. Та да всъщност, знаете ли в каква ситуация се оказваме днес ние, вярващите християни? Често се оказваме в ситуации на кризи, в които трябва да вземем решение. И в момента, в който ние сме в ситуация на кризи и трябва да вземем решение, ние падаме на колене и казваме, Господи, кажи ни. А всъщност, Мъдреците, които са написали притчите, Соломон и всички други, които са участвали в написването на, на този жар, включително и новозаветната мъдрост, която намираме в посланието на Яков, ни дава да разбереме, че ако ние ходим с Бога, ние просто развиваме усещане за нещата. Ние усещаме къде има небе, къде се изливат потоци отгоре, къде има благоволение на Бога и къде нещата се случват по Божия начин. Още повече, че ние четем Евангелието и ние сме виждали и сме чели как Бог е бил в плът и какво е правил, когато е в плът. К ко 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 кои са правилните отношения, кои са правилните решения в живота. Така че, в днешния ден, говоряки ви за мъдростта, която слиза отгоре, на първо място искам да ви алармирам за това, че има поток на информация и на знание, което слиза отгоре, но има информация, която блика отдолу. И човека може да избира по всяко едно време кое да избере. Кое знание да избере, на кое знание да заложи и да каже а, това работи за мене, искам да го приложа. Но отново, не всичко, което е около нас е чисто, не всичко, което е около нас идва отгоре и в края на крещата как да разберем кое какво е. Ами нека да видим какви са характеристиките на, на тези две мъдрости или до какво водят те, и оттам нататък всеки един от нас ще знае как да разпознава едното или другото. Мъдростта, която идва отгоре, е описана последния начин. Мъдростта, която идва отгоре, а, това е 17 стих, е преди всичко чиста, после миролюбива. После кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове. Безпристрастна и нелицемерна. Преди всичко чиста. А, чистотата е синоним на светостта в Библията. Бог е свят и в този смисъл Бог е пречист. Такива трябва да са и у нея, които го обичат. Божията мъдрост не се дава на нечистите. Има изварени ситуации, в които Бог би дал мъдрост и на нечистите. Но отново това е в името на това да ги задвижи в друга посока. Да ги задвижи в посока чистота. И те да знаят, че ако са избавени по свръхестествен начин, означава, че те трябва да се свържат с Бога и оттам нататък да живеят по Неговите принципи и Неговите критерии. Но това по принцип е изключение, а не принцип. Затова ние не можем да мислиме, че едва ли не, ако ние живеем нечисто, в един момент, във в всяка една криза на живота, Бог ясно ще ни каже, направи това или направи онова. Тук е джакпота, това е печелившото число, това е печелившият човек, това е печелившата работа и така нататък. Бог подигран не бива. Това е друг библейски текст. Галатяни. Бог подигран не бива. След това, освен, че а, мъдростта Божия е чиста и тя прочиства сърцето и прочиства хората около нас, когато е приложена в живота ни, тя е кротка. Тя е кротка. Тя е миролюбива и умолима. Вижте, а, божествената мъдрост винаги изключва проява на насилие проява на насилие първо към волята на онзи, който иска мъдрост, след това проява на насилие към онзи, с който ни общуваме. Божията мъдрост винаги се съобразява с човека и винаги укрепва човека. Не само като индивид, но човека в общение с други хора. Бог никога няма да ти каже да направиш нещо, което е само в твоя полза, например. Защото за да загубиш ценен човек живота си, не е в твоя полза. То може да за момент да го шкартираш, да го, да го изолираш в името на някаква ситуация, която трябва да си оправиш без негова полза. Окей, okay. но отново ние се формираме в общение с други хора, нали така? И е интересно че понякога Бог ни пуска някои хора в живота, които имат живото определящо влияние в живота ни. Които във всяка една ситуация могат да ни говорят мъдро. Но когато, но когато един човек говори от Бога и говори мъдро, мъдро той не винаги говори а, нещо, което ние искаме да чуеме. Нямам друга, друга дума, няма как да се израза по друг начин. Сега, Библията казва, че Божията мъдрост е безпристрастна и нелицеприятна. Какво означава това? че понякога тя трябва да бъде казана на човек в името на неговото благо, но това нещо няма да му се стори благо. В определения момент. Всички ние като деца сме пили сироп за кашлица, нали? Някога сиропите бяха отвратителни. Нали? И тук има и майки и деца, които са били стресирани от този вкус. Сега някак си залъгваме децата с най-разнообразни вкусове. Но на времето това го нямаш. Понякога Божията мъдрост идва като един такъв горчив сок за сироб сироп за гърло, който има оздравителен ефект. Но той има оздравителен ефект, когато повярваме на този, който ни го даде. И повярваме в неговата добронамереност. Така че всички ние можем така, да, да, размислим за характеристиките на, на божествената мъдрост и да разбереме, че всъщност тя е чиста и миролюбива. Между другото, думата мир е много ключова в Стария Завет. Това е думата шалом. Вие узнаете това нещо. Но вижте, думата шалом е прекалено сложна, за да се изчерпи с българската дума мир. Може би най-доброто описание за това какво означава думата шалом е думата хармония. Там, където има шалом, там се установява хармония. Тоест, ние го превеждаме като мир, което означава, че Божия мир, премахва напрежението между всичко и всички. Там, където има напрежение, там, където има ни сблъсъци, мира Божий въдворява мир. Нали? Така, че а, Божията мъдрост, която се прилага в разнообразни ситуации на живота, тя винаги има стремежа да установи мир в живота ни. Тя ще направи абсолютно всичко възможно да не създаде ситуация на конфронтация. Това не е нейния... Не е не, нейният не, начин на, на нейната не проява. Така че Божията мъдрост никога не е задължаваща, Божията мъдрост никога не е заставяща, Божията мъдрост никога не е арогантна и тя първо няма да е арогантна към този, който е иска. Когато тя дойде в човека, който е иска, тя винаги ще се съобрази с волята му. Затова тя винаги ще изчака момента, в който човека казва, аз не мога повече. Искам това. Искам. Божията мъдрост. Защото много, много често ние не искаме Божията мъдрост, ние не искаме разрешаване на проблем. Това са две различни неща. Нали? Може много да се говори по този въпрос. Но отново, Божията мъдрост е познавана по плода. Както в градината, когато Адам откъсва от дървото на живота. Усеща живот в себе си, усеща живот в тялото си, живот в душата си, живот в духа си. Защото той плод има свръхестествената способност да оживотворява човека. да го запазва цял, да го запазва хармоничен, да, да създава един хармоничен свят около, около него и живота да, да не се изчерпва за него. Живота да е изживявана в наслада, живота да е из, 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 изживявана в боженство и в мир. А плода от дървото на познание на доброто и злото, поражда точно обратното. Поражда смърт, поражда конфронтация, поражда разделение, поражда завист, поражда крамоли. И всъщност тук а, се казва в текста от Яков, се казва, че там, където има проява на тази земна, животинска, бесовска мъдрост, там има крамолничество, т.е. има раздори, има, има несъгласие, има дисхармония, всичко, което е обратно на шалом или на а, мир. И, Всякакво лошо нещо. Някой ще каже, добре, не. Около мене бизнесмените се оправят с земна мъдрост. Направили са си къща, барбекю, карат си коли, спокойни са, могат да отидат и да си купуват каквото искат праци, екскурзии, с яхти, с самолети, с въртолети, с подводници, скоро и с космически кораби, купиха си парчета земя на Луната. Нищо няма там все още, но. Си ги купиха те с парчета. Но вижте, това е повърхността на нещата. Дали тези хора се радват на хармония, само те могат да ви кажат. А нека да ви кажа, в момента в който ги попитате, в повечето случаи те ще ви излъжат. Те са нещастни, празни. Те живеят в постоянна ситуация на конфронтация с някой, с нещо, защото знаят, че за да имат едно нещо, те трябва да, да вземат много други неща. И че те, за да, за да имат мир и спокойствие, един ден те трябва да имат 10 дена битка. Такава е цената на, на, на това да имаш този свят да имаш власт, да имаш, э, да имаш блага, да, да, да живееш в охолство. Всичко това много често е в, в името на едно душевно неспокойствие, на една постоянна конфронтация, на една тотална дисхармония. С други думи, живот извън Едемската градина. И в днешната вечер. В края на моите размисли отново напомням на всички нас, че ние сме създадени да бъдем включени в този поток от информация, който идва отгоре. Ние сме създадени да консумираме и да живееме с мъдростта, която слиза отгоре. Тя е чиста, тя е миролюбива, тя е кротка, тя е нелицеприятна, тя не е арогантна и нейните плодове са плодове на праведност. А за да я разпознаем, много често просто трябва да се стремиме към духовна зрялост, към близост към Бога и всъщност да разбереме, че тази мъдрост не идва като помощ в ситуация, в която изпращаме сигнал СОС, а че тя е естествения плод на едно общение с Бога. Плод, на който можем да се радваме всеки ден, ако търсим лицето му, ако живеем близо до него и живеем по всички правила, които мъдростта чрез които мъдростта е утвърдила живота около нас. Защото мъдростта, която идва отгоре, е дърво на живот. Блажени са онези, които се хранят с плодей. Нека се изправиме и да се помолим. Да? Приемам въпрос. Да. Да. Ами, моето мнение за дарбата мъдрост и, и всъщност Павел говори за дарба знание и дарба мъдрост, които някак си се препокриват. Но според мене дарбата знание е точна информация, която не е нужно да тълкуваме. Примерно, Бог казва на пророка Нани на кой адрес да намери Павел. Разбирате ли? Тук няма тълкование. Имаш точния адрес, географската ширина, отиваш там. Това е дарба знание. Но дарбата мъдрост не изключва необходимостта от човешка преценка. Разбирате ли? Примерно, в Стария завет, сега не мога да се сета на, прима, на прима виста новозаветен пример, но в Стария завет имаме една ситуация, в която Соломон трябва да прецени на коя от две майки детето е дете. И тук на него не му се, не му се дава готовата рецепта. Тук той трябва да използва целия си капацитет. И, и аз лично вярвам, че понеже на него му е дадена свръхестествена мъдрост, той е бил. В, това е в периода, в който Соломон е много близо до Бога, преди да падне в края на живота си. Самия му ум моментално сглобява не рецепта, а изход от дадената ситуация. И той е прави, забележете колко не е застрашаващо. Уж застрашава, но той всъщност не е застрашава, защото. Това да поискат меч да разсечат а, детето на две, моментално опазва живота му. Тъй като а, майката извиква: Не, не по е по-добре да е в ръцете на, на чуждата и да е живо. И така всъщност тя доказва своята майчиност, своето майчинство. А, мисълта ми е такава, че според мен е дарбата мъдрост една вътрешна интуиция, която помага на човека да улови някак си Божието разрешение на въпрос. Дори това да не му е дадено като точна информация. Наляво или надясно. Но отново има ситуации, в които Бог дава точна информация. Защото понякога избора е на живот и смърт. И не знам дали сте забелязали, но има един много интересен случай, в който не е въпрос на живот и смърт. Например, апостолите, когато трябва да назначат заместник на мястото на, на Юда, който предава нашия Господ, за да бъде числото 12, те хвърлят Орим и Томим".